Пилотите се справили чудесно. И аз ги поздравих, имах възможност да разговарям с тях. Безпокоя се, разбира се, сигурно са преминали през един такъв психологически шок. Попитах дали има нужда от съдействие. Мисля, че се чувстват добре и отказаха такова съдействие, поне на този етап. Както вече споменах, в заповедта съм разпоредил, ако има необходимост, полковник Василев да привлече експерти и специалисти от всякакво естество, независимо какво ще ни струва това. Екипажът е действал изключително професионално, взел е всички мерки за прекъсване притока на гориво към двигателя, за обезточаване на самолета. Самолетът се е приземил изключително плавно. Лицата нямат нито една тръскотина, в чудесно здраве и стабилно психическо състояние. Вот и в град, когда...